повтаря като итог общи изводи от всички проведени експерименти, че технология инфлектор, материал инфлектор позволява да спира топлина през лято и който минава през стекло. Доста сериозно намалява брой включване на климатични инсталации, климатици, които бъдат в помещение и в офис. През зима инфлектор работи като пасивен слънчев колектор, абсорбира топлина и спира бъзваща страна, спира топлина, която опитва да излиза като загуба. Топлина загуба през стекло, през зимата. 25 години конвенционен срок за експлоатация, не по-малко от 25 години. Няма никакви допълнителни изисквания към обслужване на този материал. Няма да го правите, няма да го чистите, никаква химия, само антистатична штука. Материал инфлектор спира инфрачервено излъчване, спира топлина. Материал инфлектор спира ултравиолетово излъчване и придобива доста сериозен енергоспестяващ, 40% енергоспестяващ ефект на година. Наша компания, като официален дистрибутор в България на този материал, имаме представителство от ексклюзивен представител в Пловдив, компания Еврос Груп, и наши продукти представяме в техния интернет-магазин Техношоп. Можете да го намерите в интернет-магазин Техношоп. И директно можете да видите и като материал, и като експерименти в офис на компания, нашия ексклюзивен представител в Пловдив, с адрес, който ще бъде указан в онлайн магазин. Сега ще ви покажем ефект от работа на инфлектор като пасивен слънчев колектор. Кога е през зима, инфлектор обърнат черна страна навънка, той работи като пасивен слънчев колектор. Парче 1,20 на 1,20 м абсорбира топлина с еквивалент на 600 Вт електрически нагревател. Сега в момент ще ви покажем с дистанционный термометр как работи инфлектор. Пак имаме източник на топлина инфрачервена кружка 250 Вт и парче инфлектор. Черна страна обърната към източник на топлина. Мерим температура за сега на повърхността. Сега в момента 21 градуса, както и в помещение. Можем да видим температура на масата. Така, 21 градус. Включваме източник на топлина, включваме инфрачервена кружка и видим какъв ефект дават. Има ли абсорбиращ ефект на топлина? Виждате, че има рост на температури. За сметка, че инфлектор стои вътре в помещение, той работи като пасивен колектор и придава топлина, която е абсорбирана топлина, придава вътре в помещение, създава допълнителен нагрев вътре в помещение. Сега ще обърнем страни и видим каква е температура на повърхности. Сега ще видим какъв ефект можем да стигнем от този източник на топлина. Забелязахме в България потвърдени факти през зима, тази зима, 2016 година, месец януари, в Гранд Хотел в Поморие, в Пенелопа Пелас, апартамент, в който стои инфлектор, стига температура до 57 градуса в слънчево времето. 57 градуса създава допълнителен нагрев в помещение.
Экономический эффект, финансов результат през месец януаря хора спечелили почти 53% энергоспестявания. В паричное изражение 53%. Така, продължаваме рост. Така нататък. Процес инертен, но достатъчно ефективен. А отблъскваща страна, която през лято отблъсква топлина и кога през зима стои и гледа вътре в помещение, тя спира топлини загуби, които имаме от топлини загуби от вътрешен климат, от вътрешна температура навънка, през прозореца. Пак имаме определен източник на топлина и термично огледало, ефект на термично огледало от материален флектор. Сега ще покажем, представим на вашето внимание работа на инфлектор с прибор, който мери топлинен поток. Така се наричан Solar Transmission. Имаме пак източник на топлина, инфрачервена кружка, 250 ватова, прибор, който мери топлинен поток, материален инфлектор, разработка на защитен екран, защитна рамка и различни видове стекла. Обикновено стекло единарно, двойно стекло пакет и нискоемисионно стекло, така се наречено К-стекло. Включваме източник на топлина, включваме прибора. И сега имаме показания 208 БТУ на квадратный фут. За более лесно усещане информация имам функция на този прибор в процентно изражение. Той показва в процентно изражение. Значи така, от 207 отиваме така да знаем, че това е 100% от този източник на топлинен поток. Сега ще видим как работи срещу топлина обикновено единарно стекло в процентно изражение. Ставим стекло между източник на топлина и прибор. Отиваме на 82%. Значи като резултат 18% единарно стекло спира топлинен поток. Вземем образец инфлектор и ставим го след стекло. В цифрово изражение виждаме, че имам вече 22%. Топлинен поток, който минава през стекло, през инфлектор, само 22%. Следващия експеримент. Двойно стекло, обикновено стекло, което използват обично в стеклопакети. Ставим го между източник на топлина и прибор, който мери топлинен поток. Виждаме от 100% отиваме на 65%, 35% долу. През двоен стеклопакет минава топлина 65%. Ставим инфлектор, получаваме 17%. Значи извод. През двоен стеклопакет и през инфлектор минава само 18% топлина. Следващия експеримент с нискоемисионно стекло. Доста разпространено вече и енергоефективно. Ставим го между източник на топлина и датчик. Получаваме ефект 59% показания на прибора. Значи 41% долу. Ставим инфлектор 16%. Минаваща топлина 16%. Извод. При използвании инфлектор като средство на защита от слънчева топлина дава доста сериозен, почти 4 пъти енергоефективен ефект.
Аз се замислях. Добре, почваме. Следващия експеримент, който искам да ви покажа, е доказващ, че интелектът спира и ултравиолетово излъчване. Вредно ултравиолетово излъчване, но не изцяло като 100%, а с достатъчен процент, който минава през интелектор, през стекло, за да не създаде отрицателни негативни ефекти срещу домашни растения, цветя и така нататък. Значи, имаме източник на ултравиолетово излъчване, на ултравиолетова кружка, да кажем, че с видово такова применение, и прибор, който мери ултравиолетово излъчване директно в процент показват. Значи, сега значение имаме 103% от този източник. Пак ще повторим експеримента с различни видове стекла. Ще вземем динарно стекло, обикновено, ставим го между източник на ултравиолетово излъчване и прибор, който мери. Спиращ ефект от динарно стекло 4%. 100% дори не. Вече има нагрев от кружка 110%, 111% дори. Слагаме, получаваме ефект 11%, 11% динарно стекло. Слагаме инфлектор 25%. Значи по 111 отиваме на 25%. Двоен стеклопакет, двоен стекло. Искам да ви предупредя, че вътре в стеклопакета няма инертни газове, което така замедлява процеса. Това нищо, само въздух. Значи сега от ефект от нагрева на кружка има 120% ултравиолетово излъчване, което мери прибор. Ставим двоен стекло, получаваме 120, наглотиваме на 92, получаваме 28%. Спиращ ефект 28%. Слагаме инфлектор 24%. 90%. И нискоемисионно стекло 125%. Слагаме така стекло 125 на 78%. Получаваме някъде 22, 47, 47, 48%. Слагаме инфлектор като защита и отиваме на 21%. Много важен момент, който искам да ви кажа, и черна страна, и отблъскваща страна спират ултравиолетово излъчване. Няма разлика. Спират и през лято, и през зима. Но пак повтарям, не 100%, а достатъчно пропуска ултравиолетово излъчване за домашни цветя, за процеса на фотосинтез, за поддръжка на процеса на фотосинтез.